Добри Стилов. Дайте само се обърваме към сините фенове, моля ви. Е, така на страна. Е, здравейте, тук сме с Станимир Стоилов, името на човека, който всички тези фенове в сектор Б и в сектор В скандираха. Купа за Левски след много дълга пауза, трофей за Левски от 2009-та не е имало. На какво се дължи всичко това, което се случи този сезон в този турнир, господин Стоилов? И как преживявате тази емоция сега, когато чувате и виждате всичко това? Първо, аз мисля, че колкото и да звучи реално всичко това, което постигна клуба, е благодарение на любовта на хората, работата на футболистите и с нашата подкрепа треньори и ръководство. Но основните са тези хора. Всичко за тези 13 години им се върна. Но вие сте много скромен, само че те скандират вашето име и това не е първият такъв матч. Как успяхте за толкова малко време, след като вие знаете най-добре в какво състояние поехте Левски в началото на сезона? Аз се върнах прекалено амбициозен. Зареден с енергия да спасим Левски и да го върнем на пътя на победите. Работих честно и пощено и Господ гледа такива неща. Затова съм недоволен, когато има нещо, което не ми харесва, винаги го кажа. Но всичко, което сме правили аз и отбора, е било за да върнем любовта. Този отбор на Левски постигна най-важното. Върна уважението, върна присъствието на стадиона, върна респекта към Левски, а и същевременно им даде десерт на феновите купа. Мисля, че е напълно заслужена нашата купа. Какво казахте на футболистите? Знам, че за малко успяхте да се видите с тях, да попразнувате. Какви бяха първите ви думи към тези момчета, които вярват във вас и играят и заради вас, и заради феновете на терена? Нямах време да говорим. При цялото време пясаме песни за Левски. Това беше в съблекалнята. Пак казвам, такава любов, такова уважение, такава подкрепа от хората не може да ни даде резултат, когато се работим в правилната посока, честно и пощено в името на Левски. Кажете ми често, когато се върнахте на стадион Георги Аспарухов в трудната обстановка, минаваше ли ви през главата възможността да спечелите трофей този сезон? Аз помня думите ви тогава, че бяха: сега трябва да изграждаме отбор. Е, изграждате отбор, но вече Левски има и трофей. Градим отбор с трофей. Казах, че привършваме, че ако се класираме за Европа, Левски се едно е спечелил шампионска титла. Да, титлата е на лице, имаме и купа за десерт. От тук нататък почваме да празнуваме и да продължаваме да играем за феновете. Какво трябва да се случи следващия сезон, за да го има Левски това надграждане? От какво има нужда и има ли трудности, с които трябва да се справите извън футболната част? Не биваше да ми задавате този въпрос, защото трудно мога да обещая на феновете най-важното надграждане. Надявам се да намерим път и решение на нашите си неща, така че в този момент не искам да обещавам. Много трудно мога да говоря за надграждане в този момент. Ситуацията е такава, че трудно може да говорим за надграждане. Благодаря ви, господин Стилов. Чакат ви да си вземете медала. Поздравления!